по-нататъчни разисквания са безпредметни. Разбрали ме отвеш! Джордж! Билетите, Джордж! Съжалявам, вътре няма да дойда точка по въпроса. Заминавай. Джордж, сигурно сте! Ти още не си ти проблякал. Добре, щом ще се превземаме. Кой е смахнал кролика, а? Та ни веде ми слоновата кост. Той спи със секретарката си. Купър! Ето ще остане от нас, докато реши какво иска да прави. Реших да заведем ударите на втори меден месец. Какво? Другата събота. Я виж ти, Хъмпти Дъмпти! Не искам да го виждам. Как успя на гараж? Да се събере багажа да се изнесе от вас. Хайде, кажи ми, си някой ден и на мен може да ми потрябва. Знам, че ми мислиш доброто, Джордж. Ама ето е една стара... Аз отивам във Франция със сестра си. Докато съм там, ще подмисля положението, в което се намирам. Ало, Дженифър. Дон Жуан се обада. Шърли. Тройка. Нека да сме 4. Хъмфри! Намерих тампон в ванята. Искам да помогна. Чакай малко, нали? Ти, твоята... Щяхте да излизате заедно. Ще излизаме, Джордж. Само, че бихме искали и ти да дойдеш с нас. Не, няма да бъда. Сядайте, момичета. Аз ще донеса чаши. Чаши, Джордж. Аз не съм фригидна. Само, че една нова раздяла ще ме довърши. Напълно е възможно да не рискуваш. Искам само мъдиш поразбира. Ама аз не разбирам. Ти се нуждаеш от помощта. Тази вечер надмина себе си, няма що. Затъмни стаята. Хъмфри, защо не даде по чаша толкова някой да си ходят по тях? Не. За няколко минути те ще слязат. Ще свири подходяща музика. Ще пиеме мартини, отвори друга бутилка, да ми стаята, бързо!